Продължаваме нататък. Много ми е приятно. Един мой стар приятел, казвам стар като време, от което се познаваме, Краси Ненов, един от най-опитните ни корпоративни менеджери в модерната българска енергетика. Краси е с проекта Марица Изток 3 още от времето на Entergy, след това беше с него и при Enel. След това Enel го отмъкнаха от България и ръководеше огромен проект Техен в Русия. И както това се случи, ако не ме лъжи паметта, 99-та година, трябваше да си откраднем Светлио Караджов от Словакия, защото не го пускаха. Така ли беше? Словаците им беше харесал и той беше технически директор в завода на АМЛ Словакия. Та се положиха известни усилия патриотични в неговото връщане в Разград. Така също и декември месец Краси се завърна и е зам изпълнителен директор на Контрглобал. Краси, заповядай. Ники, благодаря за думите и благодаря за поканата да участвам в този панел заедно с водещи компании от различни отрасли на българската икономика, с които споделяме ценностите за опазването на околната среда и за безопасните, здравословни и безопасни условия на труд. Аз ще се постаря да не повтарям това, което беше казано до момента от колегите, и ще се постаря примерите ми да са малко по-различни. Така, няколко думи за компанията Контрглобал. Тя е млада компания, 10 годишна. При все това има активи на три континента, в Южна Америка, Европа, Африка, в около 20 страни, около 4000 мегавата инсталирана мощност, различни технологии, възобновяеми източници, газови централи, въглишни централи, ВЕЦ-ове. В България Контрглобал е мажоритарен акционер в ТЕЦ Марица Изток 3. Заедно с НЕК притежават централата и управляват. Като няколко думи за централата, макар че съм убеден, че много от вас знаят достатъчно за Маришкия басейн. Това е една от четирите централи в Маришкия басейн, която потребява лигнитните въглища от мини Марица Изток. Има 4 енергоблока, всеки след модернизацията, която приключи 2009 година, с мощност 227 мегавата. Модернизацията, която приключи 2009 година, беше на обща стойност 650 милиона евро и беше изключително мащабна. Ще спомена основните аспекти на обхвата на модернизацията. Значи, беше удължен живота на електроцентралата с 15 години, но освен това около една трета от стойността на инвестицията беше в изграждане на съоръжения, които бяха предназначени да минимизират въздействието на околната среда. А именно, най-вече това бяха двете сероочистващи инсталации. Като всяко от сероочистващите инсталации обслужва два от енергоблоковете на централата. На този слайд ясно се вижда ефект от внедрените екологични подобрения. От една страна, предвид на повишената ефективност на централата, се понижиха емисиите на въглероден диоксид, но най-съществената промяна беше в снижаването на емисиите на серен диоксид. В момента очистваме над 96% от серния диоксид в димните газове. Азотните окиси също са снижени значително. Като от началото на тази година имаме също така пълно съответствие с
занижените, т.е. по-низките нива, които следва да имитираме, под 200 мг на нормален кубичен метър. И съответно и праховите емисии са значително понижени и са в нормите. Всъщност Марица Изток 3 беше първата централа, която през 2008 година, всъщност даже преди приключването на рехабилитацията, работеше в пълно съответствие с изискванията от гледна точка на емисии на Балкански полуостров. Примерът, който искам да приведа, се отнася до оползотворяването на един отпаден продукт от работата на централата, именно гипс. В резултат на очистването на димните газове, използвайки варовик, се произвежда гипс, който в огромни количества, до 1 000 000 тона годишно. Изградихме инсталация за обезвумяване на гипсовата суспензия, но не само това, а успяхме да привлечем един от световните лидери в областта на производството на строителни материали, който построи в непосредствено съседство с централата един от най-модерните заводи в Европа за гипс-картон. И България от нетен вносител на гипс-картон стана нетен износител. Освен това, част от този гипс, който произвежда централата, се използва и в други производства, в циментови заводи. И мисля, че този слайд така доста ясно описва това, което всъщност е фокуса на работата на компанията ни. Това, което се стараем да правим, може би от последните 6-7 години, е да насърчаваме именно да се фокусираме върху поведенческата безопасност, върху проактивни мерки, които позволяват да се минимизират рисковете от инциденти с загуба на работно време. Както се вижда, от 2009 година насетне, значително се увеличава количеството на инспекциите по безопасност, които провеждаме, като докладват, като нашите колеги и нашите доставчици, изпълнители, които работят на централата, докладват потенциално опасни ситуации, което ни позволява съответно да анализираме тези ситуации и да минимизираме риска от настъпването на инциденти с загуба на работно време. Също така се докладват и почти инцидентите, така наречените нирмисо, за което вече колегите говориха в предишните изказвания. Естествено, всяка среща на ръководители в компанията започва с обсъждане на въпроси, свързани с здравето и безопасността при работа. Към настоящия момент, всъщност преди няколко месеца, постигнахме повече от 5 милиона отработени часа без инцидент с загуба на работно време, което, разбира се, е един така доста впечатляващ показател, но това не ни удовлетворява. Продължаваме ежедневно да полагаме усилията, и като тази статистика много лесно може да бъде променена в негативна посока. Много са примерите, които могат да бъдат приведени. Аз ще се фокусирам на един от така съвсем семплите примери на промяна в поведението. Значи имахме случай, в който наш колега, който използваше велосипед, тъй като площадката, разбира се, е доста голяма на централата, пострада при придвижване, използвайки велосипеда, след което велосипедите бяха заменени с триколки, което подобри нивото на безопасност. Това е, естествено, не голяма инвестиция, но ефектът е налице. Другия пример, който искам да приведа, е, на този слайд се вижда системата за алкотестиране, или всъщност за проверка на алкохола в излишния въздух. Тя е инсталиран на входа на централата и абсолютно всички лица, които влизат в централата или излизат, без да
бъдат тествани за наличие на алкохол в издишания въздух, не могат да бъдат пропуснати. Просто такава е логиката на действие на пропускателния процес. И разбира се, за нас също е много важно да разпространяваме културата на безопасност във всичките ни взаимоотношения с наши партньори, с училищата, с които взаимодействаме, с местната общност. Благодаря за вниманието.